Така, решихме да видим тези трансформаторчета дали могат да работят на по-висок ток. И съответно включваме на 72 мА с лампа L34. Ето е лампата. На съответното напрежение. Така, тук сме на 40. Сега сме на 30. Ето. Може да се види докъде е. Без да местиме нищо друго, просто включваме на 40. Оказва се, че на 30 няма спад, на 40 няма спад. 60. 125. Просто няма спад. Ще махнем тази лампа да не пречи. Връщаме 60. 40. 30. Толкова позволява генератора. Значи спад нямаме. Нагоре като минеме до края са си всичките честоти на едно ниво. Така, ето пак уредчето. Спадна на 70. Много натоварват високите много. За това е.